турчинът мина през чаршията и навлезе в турската махала. Стоян вървеше на няколко стъпки след него. Нова тревога се промъкна в сърцето на Стояна. Тесните криви улички тук бяха глухи и пусти, между високи стени и здраво затворени порти. Къщите бяха обърнати гърбом и редките прозорци, високо горе, под широки надвесени стрехи, бяха обковани с гъсти и дървени решетки. Стоян въртеше изпод вежди оплашени очи и на всяка стъпка очакваше да го сполети нова беда. Глухият шум на опинците му по неравния кълдарм стана още по-тих. По едно време той забеляза, че връбта на левия му опинък бе се развързала, но не се реши да се наведе и да я завърже, само се пазеше да не се спъне. И пак от страх да не би да привлече върху себе си нечие внимание с каквото и да е. Минувачите бяха редки, мълчаливи. Само на един малък триъгълен площад Стоян видя купчина турчета, улисани в игрите си. Като минаваха край турчетата, едно от тях около 5 годишно с протъркани шалварки, пи зли очи в Стояна. Сетне бързо се наведе, взе камък и го хвърли по него. Гюр! Камъкът се търкулна наблизо. Стоян наведе очи, а старият турчин не се и обърна да погледне кой хвърляше камък по Гюрина. Ами ако изскочи сега тук от някъде бегат или някой от кихаите? Трепна Стоян и още повече се приведе и присвиди. Съвсем да изчезне. Малко по-нататък турчинът му направи знак с чибука си да спре, а той почука на една порта. Кой е? Чу се и зад портата женски глас на турски. Аз съм, отговори турчинът. Махни се веднага, не съм сам. Дошла бе да отвори някой от кадъните му. Той почака, докато тя се прибере отново в къщи, надзърна в открехнатата порта и едва след това направи знак на Стояна да го последва. Влязоха в двора. След тях се промъкни кучето на Стояна. Това беше малко глухо дворче. Близо до портата се гушеше ниска постройка от една или две стаи, дето Агата посрещаше гостите си. Неговия селям лък. Навътре, отвъд една кирпична стена, сред доста голяма градина беше харемлъкът, т.е. истинското жилище на турчина, дето живееше семейството му. Жените, от 2-3 понякога и повече, децата му, дето чужд мъж не можеше да проникне дори и със поглед. До вашата порта бяха струпани голям куп камъни, по-дребни и доста едри, тежки. Турчинът посочи с чибука си без да погледне Стояна. От тук. Е, там. Хайде, хващай. Не разбираш ли? Стоян бавно се освободи от сцепенението и страха си. Как попадна в тая турска къща между тия стени и затворени порти? Огледа се, де да остави прадвата, която все си висеше на левата му ръка. Той трябваше да пренесе камъните в един ъгъл на другия край на двора. Започна бавно, тромаво, и турчинът нетърпеливо размаха чибука си. Стоян духна в ръцете си. Студените камъни пареха като огън корите му пръсти. Най-сетне той смело се нахвърли и то първо върху по-едрите камъни. Турчинът опули очи и се чудеше на голямата сила на младия селянин, който дигаше някак с лиснина по 50, по 80 оки. Прерасваше камъните с ръце, колена и гърди. Цървулите му потъваха в лепкавата кал под двора. После Агата остави селянина сам, доволен, че бе попаднал на такъв добър работник. Като остана сам, Стоян подири с очи кучето си, което се бе свило на кравай на едно сухо местенце и подигна глава, щом лови погледа на господаря си. Лесно ти е тебе, Шаро, опита се да му се усмихне Стоян с неясна тъга и додадех като на себе си. Дали ще изкараме барем некои зала хлеб? Поработи Стоян около 2 часа време. Колената му се присвиха, рамената му се отпуснаха, яките му жили се опънаха до болка. Най-сетне той се изправи, поотърси с премръзнаните си ръце полите на кожухчето и вълнената си ресачка. Камерите бяха преместени и сега той не знаеше какво да прави. Прибра си прадвата, поогледа се в пустия двор. Застанал тъй, унил, уморен и нерешителен, загледа се в Шаро, като че ли от него очакваше отговор.
Животното се приближи и чучна на опашката си. Те и двамата чакаха, и двамата бяха огладнели. Минало бе толкова време от ранната им закуска. Вътрешната порта скърцна. «Свърши ли, бре?» чу Стоян гласа на турчина. «Свърших, ага! Ето, виж!» посочи той с глава новият куп камъни и гледаше турчина с покорни очи. «А сега върви си!» каза турчинът от прага на вътрешната порта, но с това време кучето пристъпи към него, проточи му муцуна, подуши го отдалеко. Мустаците на турчина потрепнаха в усмивка. «Гладно ли е кучето ти, бре?» «Гладно е, ага!» «Бре, завалията! Почакай малко!» Турчинът се дръпна назад и притвори портата, да не би нечистият поглед на Георина да проликне в харем лъка му. Стоян се усмихна на хитростта на Шаро и на една своя надежда. Турчинът пак се показа на портата с парче хляб в ръка. Отчупи от хляба и хвърли един залък на кучето. Почака минутка-две с видимо удоволство, отчупи и хвърли втор залък. Кучето кълташе залъците с завидна охота и леко поклащаше опашка. Турчинът му подхвърли последния залък, извади от широкия си пояс шарена кърпа и внимателно обърса ръцете си. «Айде сега излизай!» Прекрачи той прага на вътрешната порта и стъпи в предния двор. Стоян се отправи с подавена въздишка към външната порта. Кучето се облиза и тръгна след него. Като излязоха на улицата, турчинът блъсна портата след тях и я заключи. Ами сега оживя с още по-голяма сила страхът в сърцето на Стояна. Улицата беше пуста и той не знаеше как да се върне в чаршията, да излезе от този лабиринт от тесни криви улички с затворени порти, дето се мяркаха само турци с презрителни и враждебни погледи. Чуваха се надалеко гласовете на турчетата, край които бяха минали. Стоян се боеше и от тях. Ще го замерват с камъни. Той не познаваше турската махала, макар да бе идвал тук няколко пъти със свои съселяни, когато превозваха от село Любеници, Пъпиш и Жито, Царевка, с едно за бега в градския му сарай. По-далеко от бега и от сарая му. Тък му от него се боеше Стоян най-много. И тръгна той на посоки, бързо са заслепени от страх очи, като се насочваше по всяка отворена срещу него улица и кой знае колко време се лута като на сън. И сякаш се събудил от тежък мъчителен сън, което изведнъж се намери пак в чаршията, сред познатия му вече шум, след като се губи в тайнствената и враждебна тишина на глухите улички в турската махала. Пак тъй, неочаквано, Стоян вида точно насреща добре позната сграда. Голямата, винаги отворена порта, механата до нея и двора навътре. Това беше ханът, в който винаги спираха пазарни дни дядо му, баща му и всичките му съселяни, в който и той бе идвал с тях няколко пъти. Той обърса сопъкато на ръката си потеклите по челото му едри капки пот и се отправи за смян с широки стъпки към хана. Ханджията се зарадва на този нечакан в такива дни на седмицата гост и се мъчеше да го познае. Чий беше ти, приятелю? Внук съм на дедо Йоана, на дедо Йоан Главушев от Гранче. Аха, на дедо Йоана. Добре дошъл. Как е дедо ти? Сполай Бог. Ами ти, какво? По работа ли? Ще се връщаш ли до вечера на село? По работа, излага Стоян без да знае как. Ще нощувам тук, пък утре. Добре, добре. Стоян се нахрани в механата с градски хляб и с фасул, останал от миналия пазарен ден, полян с оцет, та да не се познава, че е вкиснал. Пренощува на Рогоска в една от стаите на хана. Като видя ханджията, че той и на другия ден не бързаше да се върне в селото си, а и не изгледаше да е зет с някаква работа, усъмни си и започна да го разпитва. Докато Стоян не му призна неволята си. Ханджията му каза с променен глас. Я ти, приятелю, стегни си опинците и веднага се връщай на село при дедо си и баща си. Какво си мислиш? Кой ще те храни тук? Аз ли? Кой ще ми плаща? Дедо Йоан и баща ти ще ми се карат, че съм те прибрал.
Тръгвай и веке да не се връщаш тук. Абе, глупчо, кой ще те прибере тук в града? Каква работа можеш да захванеш? Тъй ще пукнеш от глад. И куче си повлекал. Пусто дърво! Стоян излезе на улицата и Шаро се тъй до петите му. През нощта се изви буря над града, зимата се върна след хубавия слънчев ден. Настъпило бе хладно, закъсняло утро с ниско облачно небе и само на далечните планински върхове на югозапад се светеше тясна сребристо-бяла ивица. Слънцето бе изгряло, но оставеше скрито зад ниските снежни облаци, през които се процеждаше мека светлина. Гаснеше всеки блясък и всяка рязка черта се разливаше и чезнеше. Натам, дето светлееше ниското облачно небе, беше родното село на Стояна и тая далечна светлина примамваше погледа му. Той се запъти нататък, макар още да не се бе решил да се връща при своите. Не усети как се намери на края на града, на пътя, който водеше към полето и към родното му село. Тук той се спря като на раздяла и още по-тежка, по-тъмна мъка бе се набрала в душата. Пред него криволичеше широкия път и нататък беше родната къща, близките му люде, майка му, сестра му Плагуна. Родното му място беше натам и той сега не можеше да си спомни всичко онова, с което го притегляше то. Спомни си само за алестото жребче, с което се готвеше да се учи на езда тая пролет. Спомни си за хубавото младо конче със същата севда, както за майка си и за Плагуна. Но не беше само това, с което го привличаше родното село. И той тръгна нагоре по пътя с колебливи стъпки. Бавно оставаше назад за гърба му градът, който го пъдеше негостоприемен и враждебен. Заплашваше го с глад и с всякакви други мъки. Но Стоян усещаше как натежаваха нозете му, колкото повече се отдалечаваше. Отново го завладяваше душата му. Но неясното чудо на града му даваше още повече сила, след като е стоял 2 дни в него и с всичко, що бе видял там. Най-вече тъкмо стои, което го бе накарало да се вълнува дълбоко ту от страх, ту от неочаквана радост, ту от болезнена мъка, ту от смели надежди. С простите си цели Стоян не виждаше ясно с какво точно го привлича градът. Той само чувстваше с цялото си сърце притегателната му сила и все по-остро, колкото повече се отдалечаваше от него. В същото време картината на родното му село, образите на близките му люде започнаха да бледнеят, да се помрачават от сянката на отново овладелия го страх от турците в селото, които сигурно го чакаха да се върне, за да го убият заради хрътката на пея. И само това ли? Само това ли? Живот ли е това на село? Все повече се размътваше в душата му набраната там горчилка. Той пак се спря. И тъй в мъчителното си колебание извърна глава назад към града. Изведнъж трънчи поглед. По пътя от към града идваха 2 конници. Турци. Стоян се заозърта в оплаха. Полето наоколо беше пусто, само няколко врани прелетяха на черни разкривени ивици по ниското мрачно небе. Стоян пак се обърна. Да, турци. Но това сигурно са Махмуд бей и Осман. Той скочи в плиткия дол край пътя и се спусна нагоре, приведе надве с глава скрита между рамената. И би тичал така до последни сили, за да изпревари 2 конници. Нямаше де да се скрие от очите им, от куршумите на пушките им в това широко и равно поле. За негово щастие, долът скоро кривна и се провря под едно дървено мостче на пътя. Там под мостчето се спута и Стоян, свит на кълбо, и като стискаше зъби, за да държи душата си, което сякаш напираше да изсвъркне от устата му като птиче. Шаро бе го последвал, но не се решаваше да влезе под мостчето и гледаше отстрани отчуден ту с едното, ту с другото си око. Стоян тихо го примами и го стисна между колената си. Кучето се укроти, сгушено на топ. Сега Господа помага. Дано не са го видели турците и дано не го усетят под мощчето. Ето вече се чуваше тропотът на конските копита.
Те сега чукаха по мозъка на младия селянин. Изтрополиха и по дървеното мощче. Отминаха. Заглъхна отново всякакъв шум над смълчаното запустело поле. Мина доста време, докато се реши Стоян да излезе от скривалището си. И нито помисли да продължи пътя си към селото. Там бяха Махмуд Бей и Осман Кехаята. Там нямаше живот за него. Той се запъти назад към града. След него припне кучето. Светлата ивица по хоризонта на югозапад бе угаснала. Снежните облаци бяха се надвесили още по-ниско и в затихналия простор наоколо вече се премятаха снежинки. Беше доста късно след обед. Късният предпролетен сняг бързо и гъсто посипа улиците и покривите на града. Излезе вятър и въртеше, развяваше по всички посоки бели снежни кълба и мрежи. По улиците рядко се срещаше някой забързан минувач. Затворени или полузатворени бяха и повечето от дюканите и чаршията. Всеки гледаше да се скрие негде на завет от снежната виелица. Още по-запустяло беше по махалите. Стоян Глушев скиташе от улица в улица, при свит мушнал ръце в ръкавите на кожухчето си. Унило пристъпеше след него кучето му. Те и двамата бяха уморени, премръснали, прегладнели. Спираха се да си починат за малко тук или там, под някое стряха и пак тръгваха, бездомни и никому не нужни. Да не беше поне тая снежна буря, която като напук все повече се засилваше и още повече гладът, който късаше с зъби и с ногти вътрешностите на тия две млади и здрави невинни създания. Ей, Стояне! Чу се неочаквано женски глас, подавен от воя на виелицата. На една от кръхната порта бе се появила млада жена, загърната набързо с вълнен шал. Ей! Викна отново тя, но веднага млъкна смутена, дори оплашена. Минутка преди това пред портата беше минал Стоян Глушев с кучето си. Като чу глас, той се спрява в снега, после се обърна тромаво с цялото си тяло. Жената видя, че той беше млад човек и млъкна смутена, а той съживил се изведнъж и се усмихна с розово лице, с разгърнати отпред гърди и зъбите му отразили синкавия блесък на снега и ярко се белееха под тънките му руси мустачки. Тя огледа уличката. Дали не бе я видял и чул някой, че не беше прилично да заприказва тъй млад непознат мъж. Малката уличка беше пуста, цяла забурена в рояци снежинки, които вятърът развяваше насам натам и ги трупаше на малки преспи край стените. Младият момък пристъпи. Какво има? Той гледаше жената все тъй дружелюбно, може би малко тъжно усмихнат, и търпеливо очакваше отговори. Тя беше попреминала вече около 25 годишна, дребна на ръст, със слабо тясно лице, побледняло от студа, с тънки стиснати устни, очите бяха доста хубави, тъмни, с чист блясък и жив, съсредоточен дори остър поглед. Тя бързо се съвзе от смущението си и като погледна секирата, която висеше на лявата му ръка, каза отсечено: имаме дърва за цепене. Без да дочака отговора на селянина, тя се отдръпна навътре във двора, но портата остави отворена. Стоян тръгна след нея, мърморейки: Харо, ще ги нацепиме. Преди още той да се приближи до портата, кучето му, хоп, прескочи високия прак. Влезе и Стоян след него и видя пред себе си усърдно разчистена пътека по снега, но вятърът бе успял да я понасипе тук там с нов сняг, и той забеляза отпечатъци от стъпките на момата. Той кривна глава и пак се усмихна, радостно очуден. Толкова малки бяха тия стъпки по снега. Като подигна отново глава, видя се сам сред широк двор. Насреща се виждаше доста голяма, но ниска стара къща с чардак, на няколко стъпала от земята. Покривът на оттатъчната половина на къщата бе рухнал. Стърчаха там, сред купища камъни и кирпичи, отскочени нагоре, прогнили гради. Пътеката водеше към отсамната част на къщата, до стъпалата на разкривения чардак.
Натрупаният сняг тежеше застрашително по широките надвесени стрехи. От целия този престарял бон лъхаше самота и запустение, ало от един вароса някога комин се точеше тънка струя дим, който се губеше в люлеещото се було на виелицата. Стоян Глаушев почупваше в снега със твърдените си опинци и чакаше. На чертака се показа стара прегърбена жена, завита през глава със същия шал, с който преди това бе загърната момата. Подпирайки се на тояшка, старата жена едвам слезе на пътеката. Облечена беше с отдавна обехтял атлазен кюрк, целият нацепен на тънки ленти отгоре надолу. От скубаните му кожи висяха разкъсани на няколко места. Тя пристъпваше с мъка и тук понечи да нагази в снега, но се спря и подигна тояшката си. «Ей, там са дървата! Ох, ох!» Глухо въздъхна тя. «Зимата пак се връща!» Но от самата страна на двора към гърба на една съседна къща беше прилепена друга, доста запазена постройка. Види се плевня с широк навес, но веднага до нея се виждаха други развалини, затрупани за сега със сняг. Както бяха мушнати ръцете му в ръкавите на кожурчето, Стоян нагази в снега и се отправи нататък. Старата жена постоя малко, сякаш се колебаеше какво да предприеме или се мъчеше да си спомни нещо и тихо извика. «Ами ти колко ще искаш за цеперето?» «Колкото дадете, толкова!» Едва се поспря селенинът и продължи нататък. Той влезе в плевнята. Видя му се чиста, пометена, имаше и прозорец с дървен капак. Край една от стените бяха наредени купчинки на цепени дърва и трески, а въгъла бяха наслагани десетина дебели чворести цепеници. Стоя побутна една с крак. Цепил ги некои, видял му се трудно и ги оставил. Нямат си много дръвца тия живи. Той опря секирата на стената, съвлече кожурчето си, огледа се дя да го сложи. Преметна го на отдавна празните ясли и пак се огледа, погледна и ниския таван. Сетне нахвърли цепениците по една, по две, вън, под навеса, взе секирата и излезе. При първи удар секирата звънна и отскочи. Цепениците бяха сухи, криви, възлести и твърди като желязо. А така ли е? Усмихна се младият момък. При втория удар секирата се заби дълбоко в подложената цепеница и тя изпръщя. Тогава Стоян чу отново гласа на младата жена, но сега този глас беше по-остър и сърдит. «Чакай, чакай! Кажи първо, колко ще искаш за цепенето?» Той се изправи, подпря на секирата, но не отговори веднага, а запретна един след друг широките безани ръкави на ризата си. Момата бе се спряла на пътеката, наметната със същия шал, гледаше го строго и чакаше отговор. Застанала в снега, тя изглеждаше още по-дребна, но някак упорита и властна, сякаш беше готова да се кара. Но работата бе облякла младия селянин, той несъзнателно се радваше на силата си и на место да отговори, наново замахна със секирата. Дървото изпука и се разцепи на две. Негли да сподели радостта си, той дигна очи към младата жена. «Не ли казах, колкото дадете? Работя колкото за зала хлеб. И да има къде да нощувам, ама няма къде». «Та няма ли къде да нощуваш?» «Нема. Изпъдиха ме от хана. Може да намеря някъде с пари, но аз нямам ни една аспра». И той пак се усмихна. Зъбите му пак лъснаха. И отново дигна секирата. Младата жена стоеше на пътеката и го гледаше. Като да бе е забравил до сега, той изведнъж спря да цепи, изправи се и каза. «Ще ми дадете едно парче хлеб и ако може да пренощувам тука, племето. Пък, ако ме оставите да нощувам тука, докато се прибера негде, може да помогне за друга работа. Я вода да донеса, я друго нещо из двора и каквото и да е. От работа не се плаша». Той наведе очи, като да се позасрами. Втурна се вятърът, грабна сняг и го изсипа пред него под навеса. «Как ще нощуваш там, в плевнята? Студено е!» казва момата и все тъй някак сърдито господарски.
Ще затворя прозореца, колкото да не съм на открито. Ти откъде си? От кое село? Попита тя и се позагърна в шала. Що да се върнеш там, при своите? Нема да се върна. Тук ще живея в града. Сам ли си? Не си ли женен? Не съм. Сега тя отведнъж се сепна и бързо се прибра в къщи. Младият селянин дигна секирата и се нахвърли с голяма сила върху здравите чвористи цепелици. Секирата се забиваше дълбоко, те кантяха, пръщяха и се пукаха, високо отскачаха трески. Дори кучето, което се бе свило на сушина в един ъгъл, стана и се премести, като се страхуваше, види се, да не го улучи някоя треска. По едно време Стоян случайно дигна очи към прозорците от среща и стори му се, че някой го гледаше оттам. Да, тя стоеше там, зад малките облепени с груба хартия стъкла и го гледаше. Той не беше много пъргав, но беше много силен, с голяма глава и широки, малко отпуснати рамена. Цепениците пукаха и се чупеха сякаш не под ударите на секирата, а някак в разгорените му ръце, които приличаха на тежки железни лостове. Момата виждаше тая необикновена сила и погледът ѝ гореше от бърза буйна размисъл. Бабо Хаджийке, промълви тя. Бабата дремеше край огнището в своя оръфа над лазен кюрк и не я чу. И по-добре, младата жена не се решаваше да изрече гласно мислите си. Да, бабо Хаджийке, аз, внучката на Хаджи Серафим, искам да се омъжа за този селянин, който цепи дървата ни вън. Не плачи, бабо Хаджийке, не пищи, не проклинай. Това си е така. Кой ще ме вземе? Сирак и толкова бедна. Макар и внучка на Хаджи Серафим. Кой ще ме вземе с тая рухнала къща и с тебе, бабо? Аз съм вече на 25 години. Но какво съм намислила аз? Селянин за първ път го виждам. Пак ето, сама го извихах от пътя. Тя се отдръпна от прозореца и тръгна из къщи да си потърси някаква работа, да се зариса с други мисли. Не можеше да се залови с нищо. Всичко беше изчистено, подредено, всичко беше на мястото си. През цялата сутрин, както винаги, бе чистила и подреждала къщата. Минал бе и обедът, очакваше само Гергиевът на Миндера във ъгъла на стаята до прозореца. Тя го остави преди малко, когато излезе зад цепача, и сега отново седна там. По опънатото бяло платно тя везеше сложни шарки и претелици, строго симетрични и чисти, без нито едно възълче или погрешен бот. Те поразяваха със своята сложност и дълбока планомерност. Нямаше нито една излишна чертица или фигура и всички, толкова различни по багри и толкова разнообразни по форма и посока, бяха свързани в едно цяло, в една обща, дълбока и прекрасна мисъл. В подпора на багрите и в неуловимата на пръв поглед хармония, в която се свиваха, тлееше скрита, сподавена, но непобедима скръб. И само тук там ярко пламваха искри на смели надежди, на твърда, непоколебима вяра и храбър мъжествен дух. Като се наведе отново над Гергиева и тънката игла блестеше между пръстите й, младата жена видя в опънатото платно, като в огледало, ясно отражение на душата си, образите и на своите най-скрити мисли. А отвън кантяха тежките удари на острата секира на селянина. Тя се виждаше изправена пред една истина, сурова, жестока, неумолима. И застана смело срещу нея. Какво ще стане с нас, след като изядем и последните няколко остатъци от богатството на дедо Хаджи Серафим? Ще тръгнем да просим ли? Ти, бабо Хаджийке, която цел живот си тънела в богатство и разкош и сега зъзнеш пред студеното огнище. И аз, която чернея в своята младост. Но не изпреварвам ли аз с мислите си това, което не ще мога да сторя? Много бърза моят кон. Не, не бърза. И ясно виждам аз какво може да стане. Отдавна чакам аз и все чакам. Тя изведнъж се успокои. Нека остане той да нощува в племената, пък ще види.
Младата жена бодна смело и глата и подхвана тънка светло-синя ивица, която заблестя между другите цветове по платното, на широки и по-тесни ивици, в строго правилни геометрични фигури и хармонично гъвкави криволици, плътни, гъсто наситени, тъмни, често и до черно, ала чисти и прозрачно дълбоки. Вече се смърчаваше. Стоян бе нацепил дървата и ги внасяше в премията. Сетне младата жена го видя как излезе облечен в кожухчето. Край него унило похващаше опашка кучето му. Тя отчупи доста голям каша и хляб, сложи върху хляба бучка сирене и като излизаше вън, дръпна набързо една увехтяла вълнена черка. «Ела!» извика тя от стъпалата на чердака. Стоян Глушев сменливо се приближи. «Вземи!» каза тя и като гледаше кучето с намръщния поглед додаде. «Ето той да се завиеш!» Той взе хляба и чергата и негде се чудеше де да ги сложи. Като не знаеше що да каже, изведнъж попита. «Ами ти отде знаеш, че ми викат Стоян?» Строгите очи на мамата проблеснаха весели искри. «Та вие, селените, барен половината сте стояновци!» Той се усмихна глупаво и без да я погледна отново попита. «Ами тебе, как те викат?» Тя се намръщи и не отговори веднага. «Султана», рече най-сетне и бързо се прибра в къщи. Стоян Галушев се запъти направо през снега към плевнята и преди още да стигне там, отхапа от хляба голям залък. Шаро скочи отгоре му с прените си нозе и протегна влажната си муцуна към хляба. Стоян дигна двете си ръце и избъбра с пълна уста. «А ти даде ли ми вчера, когато ти хвърлих агата цял комат?» Той му хвърли един доста големичък къс и като го почака пред вратата на плевнята, продължи престорено сърдито. «Ще те пусна вътре, ама да не мислиш, че ще те прибера по чергата. Топли се с твоя си кожух». Беше му весело и като нямаше с кого да приказва, приказваше с кучето си. Снегът престана да вали още през нощта. Престана и вятъра. Да рече преди да се раздени, времето отеднъж се промени, омекна, понесе се навред, едва доловин, влажен попъл полег. Стоян Галушев излезе от племните още в сори. Дворът беше пуст, никакъв признак на живот не се забелязваше и в къщата отсреща. Снегът бе засипал през нощта и пътеката към стъпалата на чердака, та дворът и къщата изглеждаха още по-запустели. Припнал навън още, щом господарят му отвори вратата на племнята, Шаро ходеше и притичваше с дългите си пъргави нозе по двора и оставяше дълги редици синкави следи от хлапите си по омекналия сняг. Погледа Стоян и пак се върна в племнята. Те, гражданите, спят до късно. И остана да чака изправен след племнята, докато се раздени добре и да носи мерни някой на чердака. Трябваше да върне чергата, с която се бе завил през нощта, пък искаше да попита дали ще може да нощува тук и до вечера, ако не си намери друго място. Макар да се боеше от Хаджи Серафимовата внука, той искаше тъкмо тя да се покаже от някъде, тъкмо нея да попита. Ето от комина се изви синкъв дим и младият момък се премести на другия си крак нетърпеливо, ала все още никакъв шум не нарушаваше тишината в старата къща. Развидели се добре, отвори се чисто синьо небе и макар слънцето още да не беше изгряло, тук-там от стрехите започнаха да капят едри капки. Настъпваше хубав предпролетен ден. Снегът се топеше. Младият селянин не можеше да стои повече тука и да чака. Селската му кръв титваше при такова време, а и наново бе огладнял. Той взе секирата си, дигна чергата, както я бе оставил в празните ясти, и пак излезе на двора. Полека сякаш стъпваше на пръсти по снега, той се приближи и преметна чергата на разкованата ограда на чердака. Поспря се и тук за миг, но сетне изведнъж прекоси двора и излезе на улицата. Кучето изпрактя с важната си муцуна и се спусна след него.
Веднага, щом излезе той, на чердака се показа Хаджи Серафимовата внука. Тя се спря край оградата, загледана по следите на младия момък, но като да отхвърли някаква смущаваща е мисъл, грабна бързо чергата и влезе в къщи. Слънцето изгря, от стрехите звънко се точеха сребърни жици, по улиците лъщяха локви и вадички. Чаршията беше необикновено оживена, за първи път след дългите зимни месеци. Стоян Глаушев шляпаше бавно с мокрите си опинци по размекналия се сняг и калните локви. Спираше се тук и там, като да беше забравил на къде бе тръгнал, а и наистина не знаеше къде да иде. Секирата висеше на лявата му ръка ненужно. Нямаше вече студове, нямаше дърва за цепене. Стоян се усмихваше виновно на закачките на чирачетата, които му се присмиваха или се опитваха да плашат и дразнят кучето му. Не беше пазарен ден и той, селянинът, беше като бяла врана в чаршията. Всичко би било добре най-сетне, но да не беше толкова гладен. И тия дръзки гражданчета, които го закачаха, да бяха му показали поне къде да отиде да поработи, да се нахрани. Беше му тъжно, а се усмихваше и се чувстваше някак виновен за глада си, за своята безпомощност тук и за тая смътна тъга, която бе стиснала сърцето му. Така, лутайки се, той се озова пред вратата на една казанджийска работилница и се спря там. От вратата надолу се слизаше по няколко стъпала в широко помещение, изкопано в земята, а негде по средата на оттъкания пръстен пот беше голямото огнище. Черак размахваше със всички сили дебелия дървен лост на духалото, шумеше и съскаше там буен синкав пламък. Застанал до огнището, въстар мъж с мешинена престилка и с запретнати ръкави, зорко наблюдаваше огъня. Около голямата наковална наблизо стояха десетина мъже, прихванали дългите дръжки на големи тежки чукове. Той е при огъня дигна ръка и духалото престана да пъшка. Огъня се дръпна надолу, в огнището остана куп букова жар, която чезнеше бързо в белия сяй на разтопен метал. Майсторът при огнището разчисти с дълга влажна метличка останалата жар и гребна оттам с голяма желязна лъжица. Разтопената мед се похлащаше тежко в дълбоката лъжица, покапаха няколко бели огнени капки. Майсторът ловко изля нажежената течност в калъп и отново посегна с лъжицата към огнището. Не след дълго на пръстения пот бе търкулната една ярко червена пита. Медта бе започнала да се твърдява. Майсторът е грабна с дълги клещи и е тръшна, огнена и тежка на голямата наковална. В това време десетмината мъже се наредиха в полукръг около наковалната, надигали тежките чукове. И майсторът подвикна, даде знак, стисна клещите с две ръце. На другата страна на работилницата бяха насядали на широк тезгях други работници, които очупваха с малки чупчета медни гюмове, тепси, тенджери, сахани, а во срещния тъмен ъгъл, двама чираци калайджи, опрели ръце на стената, усърдно се въртяха и излъскваха други съдове с босите си нозе. Ала глухият съсък напясаха в нозете им и преплитащи се звънки удари от към тезгяха, изведнъж бяха заглушени от тежките удари на десетте чука, които падаха с голяма сила върху огнената пита на наковалнята, един след друг, бързо и стройно. Така, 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 так. И пак отново. Медната пита тъмнееше и ставаше все по-широка и по-тънка под ударите, които се сипаха върху нея. Стоян Глушев стоеше на вратата и наблюдаваше за хласната работата на тия мъже долу. Да можеше и той да дигне един от тия големи чукове. Това беше и работа, и весела игра в същото време. Той не забеляза как се приближи към долния край на стълбата един стар човек с сини очи, цял побелял, с червено като мед лице и стъкана престилка на черни и тъмно червени резки. Старцът махна с ръка на Стояна и викна през гърма на чуковете. Какво искаш, селянче? Треба ли ти нещо? Не ми треба, започна Стоян, но се смути, че и сам не чуваше гласа си, та извика. Дай ти на мен един чук, да чукам и аз. Сега старият го погледна за друг поглед. Сетне, както беше попрегърбен, се обърна към работниците около голямата наковална и пак погледна селянина. Слизай долу,
каза той изведнъж. Стоян се спусна по стълбата, а и кучето след него. Извади кучето вън, каза му старецът и все го разглеждаше със своя съсредоточен, но спокоен старчески поглед. Аха! Цял потреб на прекалено послушен Стоян. Обърна се, размаха дори секирата. Ох, бре! Вън, вън! Шарл се оплаши в първи момент, скочи на първото стъпало и погледна оттам стопайля си с недоумение. После, по на две крачки, се изкачи по останалите стъпала, прескочи и прага на вратата и остана там, види се, схванал най-сетне сериозността на положението. Стоян остави край стената секирата, съблече си кожухчето. Дадоха му един чук и му посочиха последното място в редицата. «Ще гледаш другите», рече му майсторът при голямата наковална. Не беше много тежък за Стояна големият чук и когато удари с него за пръв път, майсторът избрещи очи и викна. «Ехей, полека! Ще продупчиш бакъра, полека!» И Стоян започна да удря полека, но необикновената му сила все се усещаше. Така той въртя дълго тежкия чук, неуморим, усърден. Работата бе привършена късно след обед. Стоян Глуша бе премалял от глад, но не каза нищо за хляб. А попита майстора, да дойда ли утре пак? Майсторът посочи към тезгяха. Там беше старият. Стоян пристъпи и повтори. Да дойда ли утре пак? Да дойдеш. Ама рано, по-рано да дойдеш. Вземи за хлеб, додаде старият майстор и хвърли на тезгяха една медна монета от 10 пари. Кучето, продължи той, като че ли случайно се досети, кучето няма защо да водиш со себе си. То тук не може да ни върши никаква работа. Като излезе от работилницата, Стоян се спря още през първата срещната хлебарница и за тия 10 пари купи цял сумун. Още там пред хлебарницата изяде целият сумун, като не забравя, разбира се, мълчаливия си другар. Отмина по-нататък и се спря на един ъгъл. Той чувстваше здравото си тяло, сладостта на умората. Беше сит и гледаше наоколо с радостно светнали очи. И Шаро махаше с опашка доволен. Черното петно на трявото му око стоеше все тъй като на кривен калпак. Стоян поглади глава. Въртиш сега опашка, а? А тя опашка ти не е толкова тежка, колкото чуковете в казанвиницата. Едва по здрач, когато вече всички дюкани бяха затворени и улиците из чаршията бързо пустееха, Стоян Глушев наново почувства страх. Де ще нощува? Дали ще го пуснат пак племята? Тъй в страха си, като не знаеше къде другаде да отиде, той се запъти към старите рухнали хаджи Серафимови конаци. Влезе в широкия двор и веднага видя на оградата на чардака шарената черга, с която се бе завил предната нощ. Ала не на същото място, дето остави той сутринта, а по-нататък. Малко преди това хаджи Серафимовата внука отново бе изнесла. Той взе чергата и се поспря там с очи към малките прозорчета. Дано да излезе тя, да й се обади, да й каже, че бе работил, че утре пак ще иде на работа. Откъм къщата не се чуваше ни звук, ни глас и Стоян се отправи към племнята. И като вървеше нататък, по снега, който бе останал тук-там, забеляза следи от стъпки, от нейните толкова малки стъпки. Тя, значи, бе влизала в племнята, в неговата племня. Стоян се усмихна и сам не знаеш ли защо. Прибра и кучето в племнята, затвори вратата. Докато още светеше вън, той легна в яслите и заспа блажен сън. Уморен, сит и с неясни, но хубави надежди в сърцето си.